Gmail Manager прави продажбата на продукти през вашата каса невероятно лесно. За да продадем даден продукт, е необходимо да отворим модул каса, да изберем продукта или продуктите от списъка с стоките в лявата част на екрана, като в нашия случай това са кола и кафе. След което трябва да зададем количество, което клиентът иска да закупи. И ако желаем да му направим намаление, то може да бъде зададено в процентна или цифрова стойност. Системата ви позволява да продадете продуктите на клиент на залата или на случайен клиент, в случай, че не искате да водите поименна отчетност. В първия случай, когато клиентът е регистриран в базата данни, трябва да го изберем от списъка в дясната част, където са заредени всички клиенти. За ваше улеснение, може да използвате функцията за търсене на клиент и продукт по име, номер или баркод. За да реализираме самата продажба, избираме един от 4 начина на плащане, които Gmail Manager предлага. В брой, с карта, по банков път или чрез ваучер. За край натискаме бутона Продай. Като опция можем да оставим коментар за продажбата и да посочим намаление върху всички продукти, които клиентът желае да закупи. Освен продажби, можем да изписваме продукти от нашия склад, като за целта трябва да преминем в режим изписване. Избираме продуктите и бройката, която желаем да изпишем, и отново натискаме бутона Продай. В отчетите тези продукти ще бъдат с нулева стойност и коментар за продажбата и изписване. Тук искам да отбележа, че нашата система позволява интеграция с баркодчици и фиксални устройства, което пести от времето на вашите служители и прави целият процес по-ефективен.